Така, здравейте хора. Сега ще скриме едни фигурки е тук. Ето тази. И е тук супер тъпата, която е много тъпа. Добре. С едни двама други хора. Да кажа, е този Велизар и този не го знам. И само да кажа, че това е първото видео на Ники и ще крием тази ето тук. Само да махнем тия гадни цигари, брада. Ето първата я крием тук, който се намери за него си. Да, нищо, че платим един песе за нея. Няма нищо. Ма те всъщност... Много са готини между. Да, ама просто не ни харесват. Ето готово, тук са карчичките. Така, сега другата... ето това, какво ще го е? Това в следващия клип ще го крием. Ники, сега покажи какво къде има. Да. Ето виждате къде сме, до детски свят магазин, ако някой го знае, Светла просто. Ама той да знаете, че в момента сме в Димитровград, защото не всички са от Димитровград. Може да са някакви от Хасково, Пловдив и така нататък. И да, който иска да дойде и да я намеря. Ето да не забравяйте, тук е маркиза. Ето, напреде трябва да видите това. Няма да се също тук просто е детски център Фъни Бъни. Добре, вече... Вижте това куче, брат. Вижте кучето. Добре, чао!